Ами се оправдаваме като някакви чиничи. Вие сами виждате, има ли смисъл какво да коментирам? Ало, как си го обяснявате? Не знам, явно вече започва така от това напрежение някакъв страх в нас самите да има и бягаме от отговорност. Феновете атакуваха част от чужденците, как ще коментираш постъпките им? Не съм видял, не мога да коментирам нищо. Преди малко нападнаха Тони Силва, той им показа и среден пръст и стана много грозно отвън. Има ли смисъл да коментирам това нещо, което е? Ще излезете от тази криза и ще излезете ли въобще? Ами ние, за съжаление, всеки път след мачовете си говориме така и си коментираме, че ние самите трябва да излезнем от тази криза, че няма кой да ни помогне и идва следващия матч и отново. До към 30-та минута мога да кажа, че така играем добре, създаваме някакви положения и след това някакъв срив в нас се получава. Чухме, че феновете са ви привикали след края на матча, са блякоха ли ви фанелките, какво се случи с тях? Ами не знам, аз бях от към сектор В, никой не ме е събличал, просто хората искаха обяснение какво се случва с отбора и защо така играем. Стефан Николич прие доста тежко нещата, като разговаряхме с него, дори се разплака накрая, толкова ли е тежко вече? Ами, наистина, смисъл, и на мен ми е доста неприятно да след всеки матч да търсиме някакви оправдания. Пак ще се повторя, ние самите трябва да, така, по-голяма част от нас трябва да разберат за какво играем тук и защо сме тук. И тапта боли доста обаче, така като боли. Ами, неприятно ми, аз за първи път ми се случва такова нещо и то в клуб като ЦСКА просто е... Не мога да ви го пиша какво ми е вътре в мене. Казваш, бягате от отговорност. Кой бяга от отговорност? Какъв смисъл бягате? Ами не, просто така всеки един от нас гледа да не направи грешка и оттам така може би идва тази скованост. Имаше доста мнение тук на стадиона, така ако слушаме и феновете по време на матча. Платиха ли ви днес, защото постоянно се спекулира с това, че заради това не играете? Някак си не звучи. Не сериозно, аз не искам да отговарям на този въпрос. Много пъти казах, че проблема не са в парите. Не знам, ако за някой друг са проблем парите, но повечето от това, което разговаряме вътре в Събликаната, не мисля, че това е проблем, това забавяне. Не е ли проблем на менталитета и това, че нямат някои футболисти силата, както казваш ти, да преодоляват и напрежението, пък и възможностите? За това да са футболисти на ЦСКА, ако щеш дори какво? Не съм аз човек, който това трябва да коментирам към други хора, така че аз съм един от тях. На тренировката преди това имаше доста настроение в събота сутринта, а сега някакси като че ли не се познавате на терена? Ами да, наистина е така. На тренировката се опитваме всячески така да повдигнем настроението, но пак ви казвам, с оглед на това, че не успяваме да отбележим гол и напрежението идва в повече и оттам така започваме всеки втори пас да ни е грешен, да не искаме топката и... Затова така се получава. Иван Манджуков беше тук, влизаше в поне през този вход. Дойде ли до вас? Разговаряхте и нещо каза ли на отбора? Ами, мисля, че бил вътре в Събликаната. Аз бях под душ, така че не видя го, не знам какво е говорил на футболистите.